Здравейте, Коста хора, аз съм Нажаган и това е чет. Чакайте само да видя за името. Не мога да върна. Костана. Чакайте, че нещо тук са богна, не знам. Jetpack Ride. И почваме. Чакайте да видя, не загубил съм. Не много, почваме. Малко ще лаги. Който се не игра, между другото искам да ви кажа, че може да има някакво бъркане в клиповете. Но нищо. Исках малко да видите от тази готина фейсбук игра. Тя е много готина. Аз сега съм с едни готини обувки, те правят те като скоча. Това са създателите на Jetpack. И това е нещо много готино. Мога да се взема някакви роботи, като роботския дракон, който гледате. Игра е специално създадена да прави така, че всичко да изгледа готино, докато снимам клип. Даже се забърза. Тя е също специално направена, за да се снима клип на нея. Което звучи шантаво, но на плана е да се забавя и да се снима клип на нея. Да, сериозно, повярвайте ми. Иначе е по-бавно. Ти беше готин, нали? Чакайте. Една минутка и половинка. Да, тук можеш да спинваш. Да му са па нещо хубаво. Да, примерно, ако... Да, можете и да читнете. Което е готино. И поне накрая готино се стърси. Всъщност не читат в играта и позлено. И ако направите, може да ви даде една звезда, която ви трябва за парички, които сега ще ви показва какво ви трябва, макар че нищо не взема. Ето, джетпак е тук има. Ето. Най-големия джетпак е чак Golden Big пак 50 000. И ето. Дрехи. Ма на мен не ми трябва. Това тук е много важно, защото след като вземете тези простоти безмислиците, взимате куче, което събира вашите пари и с него спомагате. Да, съм за всякакви екстри. И исках набързо да снимам този клип за 5 минути. Така, нямам какво да ви кажа, освен тези работи. Ако се чуете защо не бях качил клипове, това е защото бях много зает цялата седмица. Вярно, аз всъщност нямах време да кача клиповете, просто бях много изморен. Не може да стават леглото, обравих чак. Не знаете за носа ми, просто така е положението. Не знам дали го чуете те. И няма нищо да ви кажа. Ой. О, да. Той телепорт. Всъщност няма за кой викам да. Той най-смотаното нещо в играта. Защото видите как може да пропуснеш парите така. Ама е много готино, като може да минаш пред тез и да не те отселят. Ето и готиното на телепорта. Така. О, да. Да. Ето и как готиното, че го загубих и по-лесно вземам паричките. Така. Смал. Това ми запа нещо готино. Ей! Естествено разбрах, че мога да снимам 7 минутки най-много. Аре. Още не знам. Най-много 200 метра и край с клипа. Просто ме е страх, 15 минути беше. 16
направя един специален клип, който няма да кам нищо и няма да го кача даже. Само да видя колко минути мога да снимам. Ще настроя на 10 и после ще ви кажа дали мога. Абе, нищо няма да правя просто време. Сега ще напиша някаква простотия на него просто. Оу, е. Ей, той сега беше супер. Аре, още малко. То няма да свършвам те е много гадно. Аре, докато тук умра, той ще стане скоро на бас. О, шит. Да, който има фейсбук може да играе так. Пише Jetpack. И трябва да я потърси в нета. Говоря в Google, като търсите играта. О, да! И последното нещо. Добре, това беше за този епизод. Благодаря, че ме гледахте. Абонирайте се, лайкайте и искам да ви кажа... О, гледайте каква готина снимка. И просто айде, чао.